Неотдавна екипът ни получи писмо от 60-годишната Веска Димитрова от Плевен, която живее и работи в Испания. В него тя разказва как случайно в една игра в интернет се запознава с 29-годишния Димитър от Стара Загора, който страда от детска церебрална парализа и отглежда сам своята 9-годишна дъщеричка Даниела. В края на януари Веска се прибира в България и отива на гости на Димитър, а после ни пише: останах поразена от мизерията, в която живеят. Никакви условия, без отопление посред зима, една печка за твърдо гориво, но без нито едно парче въглища и празен хладилник. Помогнах с каквото можах, но мисля, че вие с вашето предаване ще успеете повече. Вижте сега историята на Димитър и Даниела от Стара Загора. Стара Загора днес ни води историята на 29-годишния Димитър, който е болен от детска церебрална парализа, живее в инвалидна количка и отглежда сам своята 9-годишна дъщеричка Даниела. Надявам се да се запознаем с тях сега. Ехо, кой отвори? Тата, Наталия! Ела. Ти Даниелка ли си? Да. Здравей, много ми е приятно да се запознаем. Близалка ли ядеш? Не. Много ти е червена устата. Сокче. Сокче си пила? Да. Може ли да влезе? Да. Благодаря. Айде да ни запознаеш. Много ми е любимото вашето предаване. Здрасти, Димитър. Много ми е приятно да се запознаем. Аз съм Наталия, а вие сте герой в Предай нататък. Дани, да. Само секунда, че сега ставам. И си леко шокиран. Да. А вие сте? Аз съм Красимира. Приятно ми е, Краси. Приятелка, вероятно. Да. Мога да кажа племеница. Племеница. Трябва малко. Добре, може ли да влезем? Да, заповядайте само. Дани, много се вълнуваш ти. Да. Да. Любимо ми е това предаване. Наистина ли? Да. Гледаш ли го редовно? Какво правим ние в Предай нататък? Помагате на хората. Имаше едно детенце, което му беше... Май му бяха развалени очичките. И какво стана? И му помогнахте. Да, малката Цвети, която прогледна след една операция във Варна. Ние получихме едно писмо, в което един човек, много загрижен за вас и за вашето бъдеще, ни помоли да направим нещо хубаво за вас. Надявам се да ми дадете някоя добра идея. Кое е най-хубавото, което може да ви се случи? Не знам. Например, ти за какво мечтаеш? Айде, помисли си. Добре. И след малко ще ми кажеш. Обещаваш ли? Да. След малко в Предай нататък. Искам да погледнеш сега госпожа Русева, защото тя има да ти съобщи нещо важно, нещо вълнуващо и надявам се много приятно като новина за теб. Аз много обичам да съобщавам хубави неща. Вие само двамата ли живеете? Да, сега. Какво се случи с майката на Дани? Ми остана си в Пазарджик да живее. Там работи, там се живее. Коя година е родена Даниела? 2004. Веднага след нейното раждане ли се разделихте? Не, тук преди около 10 на месец. Просто така решихме. И двамата го взехте това решение. По-скоро само аз. Как взехте решението Даниелка да остане да живее с теб? Аз казах, че я взимам и тя нямаше против. Не ти ли е трудно? Трудно ми е, но мога да се справя. Разкажи ми за твоето състояние. От какво боледуваш? ДЦП, така съм роден. Операции съм се правил, но
Не може да стане по-добре от това, което... Но въпреки всичко, аз съм доволен. В какво състояние си сега? От кръста нагоре си добре? Да, и надолу, само че по-трудно. Трудно подвижен си. Да, Иначе имаш чувствителност, имаш Да. движение. Разбрах, че много трудно сте изкарали зимата. Но студ, финансови проблеми, по-трудно от това няма на къде. С колко пари живеете на месец? 195 лева. Някой помага ли ви? Поне за сега. Имам приятели, които ми помагат. В смисъл, пари на заем и така нататък. Но тук сме на квартира. Наемате апартамента от частно лице или сте на общински наем? Частно ли се? От частно лице. Не си ли кандидатствал в общината за жилище? Иначе аз ходих, аз нямам регистрация. Още тук, в града. Но за да имам регистрация, аз трябва да съм сигурен, че ще остана примерно на този адрес. Аз не съм сигурен. Защото този месец, като не си плата наема, ще ме изгонят. Така се случи миналия месец. Но на Красимира майка, както казвам аз, моята сестра, защото тя за мен е сестра, ми помогна жената, плати ми найема само и само да не ида на някъде друга. Да не останете на улицата. Да. Каква ти е на Красимира майка й, реално? Просто комшийка, приятелка. В същия блок ли живее? В следващия. В съседния блок. Да. Откъде се познавате? Значи Красимира учише в същото училище, което Дани. Дани я познава, Дани я доведе тук. И аз като останах сам с Дани преди няколко месеца, просто попитах Красимира, можеш ли да попиташ майка ти да дойде да ми направи една баница. И така направи баница и станахме много добри приятели, пак казвам. Аз се чувствам като моя сестра. Това е невероятен човек. Как се казва? Славена. Славена. Готви ли ви и други неща, майката на Краси? Грижи ли се за теб? Тя ми пере от тях дрехите. Някак път аз скъпа, тя идва им помага. От тях? Имаш ли си приятели в квартал? Ами не много. Искам да имам. А защо нямаш? Как си го обясняваш? Просто аз, както дойдех в другото, в това училище, не знам какви са децата, ама нещо не ме харесват. Сигурно, защото си прекалено хубава и ти завиждат. Само момичетата ли не те харесват или и момчетата? И малко от момчетата. Още не могат да те възприемат. Те ще те опознаят, че разберат колко си добричка и ще те харесват. След няколко месеца ситуацията ще е съвсем различна. Откъде си родом ти, Димитър? Роден в Съюза, майка ми е рускиня. Баща ми бъдал просто в България. И така, баща ми е от село Клонуш. Там живееше. И аз израснах в Нови Проход. После отих да живея в Пазарджик с нейната майка. И сега тук. Къде е майка ти сега? Майка ми е в Пазарджишко, едно село Ивайло на 3 км от тук. Не ти ли е хрумвало да отидете да живеете при нея, за да ви е по-лесно? Господи, тя си има нейн живот и така нататък. Има ли други деца? Да. Има момче. Това е брат ти. Да. Брат. От същия баща ли? Не. От друг мъж. Поддържате ли връзка? Чувате ли се поне по телефона? Чуваме се, да. Вчера рано се обади. Само да види как сме, що сме нищо. Това си казвам добре, в смисъл, защото и да й кажа, че не сме добре. Тя се, и тя няма, и тя... И някакви такива не ми се разбра просто. С нищо не може да ти помогне и ти гледаш да не я безпокоиш на празно. Да.
тя си има не живот. И така. Как се казва майка ти? Оля. Оля. Дани, ти познаваш ли баба Оля? Да. Колко често я виждаш? Не ходя много често при нея. Тя обажда ли ти се? Тя се обажда на тати, тати ми дава, аз чувам за малко и после му давам телефона. Какво си говорите обикновено? Тя ме пита как съм. И аз викам добре съм. И тя вика как върви училището. Аз викам не много добре. Да си дойдем на приказката. Темата за училището много те вълнува. В новото училище не ти вървят нещата както трябва. Но в старото, което бях в Пазарджик, там си намерих много добри приятелки. Но и тук ще си намеря. Сигурна съм. Да. Въпрос на време. Не може откакто просто дойдеш тук да се намериш веднага приятел. А с мама чуваш ли се често? Да. Колко често? Когато има време, тя ми звъни, защото тя ходи на работа и с малко каза на тати, че ще се обадиш и пак такова ще ме чуе. Липсва ли ти много? Не много, но пак ми липсва. Ако можеш да избираш, би ли избрала да живееш с тате? Аз избирам да живея и с двамата. Ама те нещо не могат да се разберат. Не знам, това си е тях проблем. Права си. Ти щастлива ли си, Дани? Да. Какво означава човек да е щастлив? Никога да не е тъжен, да е усмихнат и да... Нататък вече. Не мога да го кажа, защото не го знам. Теб какво те прави щастлива? Това, че... Има кой да ни помага. И живееш с тата и той те обича много. да. Грижи се за теб. По някакъв път, като има възможност, ми подава ръка. В какъв смисъл ти подава ръка? Когато е тъжен, не ми обръща толкова внимание, а когато е весел, се занимава с мен. А какво го прави тъжен, Дани? Не знам. Често ли тъгува? Прям път, като се обърне към компютъра и така, започва и така да стои. Така ли е, Димитър? Тъгуваш ли често? Да. Ама гледам да не го показвам. Не ти се получава. Дани те хваща. А тя е толкова малка. Какво те прави тъжен? Това, че всеки ден мислиш как да й осигуриш всичко необходимо. Расте, тя няма къде да иде. Това е най-вече. За другото мисля, че се оправя. Това е много тежко. Като знаеш, че не можеш да направиш така, че да осигуриш нещо сигурно на главата. И все едно си обрекал да е на улицата. Какво би направил за нея, ако имаше възможност? Ако има възможност, бих и осигурил някакво минимално бъдеще. В смисъл, жилище и така нататък. Някаква сигурност. Да. Дето това за мен е най-важно. Дани, ще отидеш ли да си събереш бележника и да ми го покажеш? Добре. Не мога да не те разпитам за подробности около раздялата ти с майката на Дани. Виждам, че я обвиняваш за нещо. Така ли? Да. Какво я обвиняваш? Лошо е, когато фанеш жена си до леглото струпваш. Това ли се случи?
нееднократно. И той е много объркан. Просто е. Това е човек, който не чува, не вижда, прави своето и така. И не успя да издържа, мисля, че 12 години така повече. Накъде повече. И видях, че не става просто. Това дете, ако ние не помислим за него, няма кой да го направи. Но тя не ме чуе и така. Значи ти по някакъв начин си я наказал за грешките и взимайки решението да отглеждаш Дани сам. Не мисля, че тя го взима като наказание, но не я се прави. Мислиш ли? Да, Тя е майка. майка. Ако беше майка, щеше да направи много повече за детето си. Дани? Да. Ще ми покажеш ли бележник? Да. Я да го видя сега. Само тук са ми страниците за бележника. И други имам, ама не съм ги напомнила. Мале да не Знам. Няма да казвам на никой. Много твойки бе. Защо така? Математика се затруднявам. И по какво друго се затруднява? По български. Иначе по физическо, по музика имам отлично 6. Браво. Хубаво ли пееш? Не много добре. Спокойно, няма да те карам да пееш сега. Чак в студиото, като дойдете. Ще ми изпееш една песен. Имаш време да си я намислиш. Колко ви е наема на този апартамент? 180. 180. Да. А ти взимаш... 196. Как се оправяте, човек? Много. Като платиш найма, ви остават 16 лева. Имам приятели, които са навънка тук в България и помагат ми, смисъл. Искам ги назаем паричките. Те, тъй като ме познават, те пък не ми дават да ги връщам и така. Ставаме зарази. Няма начин. Месец за месец, борба за оцеляване. Да. Колко месеца сте в това жилище? Мисля, че вече 10 месеца. 10 месеца. Да. Добре, аз разчитам да се видим отново. Ще те помоля да ми дадеш малко време, за да проверим какво реално бихме могли да направим за вас, за да ви зарадваме. И се надявам да се видим отново. Аз също. 10 дни след първата ни среща с Даниелка и Димитър, отново сме в Стара Загора и сме на прага им с няколко приятни изненади. Здрасти, Митко! Радвам се да те видя. Как си? Добре, горе. Горе-долу добре. Благодаря. Влизаме. Как сте, Митко, Дани? Добре. Добре, може да се каже. Как върви училището, Даниелче? Ами, добре. Миналия път ти ми се оплака, че в училище децата не те възприемат много добре. Има ли промяна или е същото положение? Не, няма промяна. Няма промяна. Не можеш да си намериш приятели в това училище. Хубаво е човек, като ходи на училище, да се чувства добре и да го прави с удоволствие. Добре. Аз имам една изненада за теб, но това ще се случи малко по-късно. Сега искам да си поговоря с тате. Ти ми спомена при предишната ни среща, че найма ви тук е 180 лева, а твоята инвалидна пенсия е 190. На практика ви остават 10 лева, за да се изхранвате и да поемате текущите разходи. И ти оцеляваш на магия. Димитър, аз имам една много приятна изненада за теб. Искрено се надявам да се зарадваш. Сега ще ти пусна послание от двама души, които са българи, но живеят в Лондон, на които разказах вашата история с Даниела.
Какво решение взеха те, предстои да разбереш след малко. Даниелка, искаш ли да застанеш до тате, за да чуеш хубавата новина? Айде, ето тук застани на моето място. Готови ли сте? Да. Здравей, Димитър! Поздрави на екипа и зрителите на предаването "Предай нататък". Ние сме Антонета и Димитър, семейство, установило се в Лондон. Преди време се свързахме с госпожа Симеонова и изразихме желанието си да помогнем на нуждаещи. Тя ни разказа вашата история, която ни разчувства силно. Решихме, че начинът, по който можем да помогнем, е като осигурим сумата необходима за наема на жилището ви за година напред. Надяваме се, че по този начин ще облегчим поне малко положението на вас и вашата дъщеричка и ще ви дадем възможност с по-малко тревога и с повече надежда да погледнете в утрешния ден. Сърдечни поздрави и кураж! Предай нататък! Какво си мислиш, Димитър? Нямам. Едно благодарение няма да стигне да... Не знам. Едно благодаря няма да стигне да изразиш всичко това, което чувстваш към тези хора в момента. Ето тук е сумата от 2300 лева, която ви връчвам от името на нашите приятели Антоанета и Димитър от Лондон. Те са предназначени за наема ви за следващата една година. Със сигурност там ще идат. Не се съмнявам изобщо. Дани, щастлива ли си? Да. Какво би искала още да се случи? За теб, за тате? Може би да си намериш приятели и съученици, които истински те харесват и си играят с теб и ти обръщат внимание. Аз мисля, че са нормални тия неща да се случват, защото това училище няма достъп за такива като мене и в принцип, ако не се лъжа, всяка сряда имат родителска среща. Аз не мога да присъствам на нея, не знам какво се случва. Друго е, когато ида да разговарям с учителката лично, да видя как се дадат нещата. Тя знае, че аз нямам възможност. Тя не идва тук и аз не мога да се съда сега. Във всичко, което ми казваш, прозира някакво чувство за вина. Чувстваш ли се виновен като родител? Че не можеш да направиш най-доброто за това ще да кажа, че точно това чувство за вина е много голямо, че нищо не мога да направя за детето си. Искам да го направя, както казах. Аз ако не съм успял или моите родители не са успяли да ми помогнат, аз трябва да дам всичко от себе си на нея да го осигуря. И ще го направя. Каквото и да ми коства. Аз мисля, че си срещнал добри помощници в нашите лице, защото ние сме подготвили една огромна изненада и за Даниелка. Сега ще помоля за твоето позволение тя да тръгне с нас, има и ни доверие. Ще я заведем на едно място и ще я запознаем с една жена, която има да й съобщи нещо много важно, а след това ще се върнем, за да ти разкажем какво се е случило. Дадено. Добре. Да тръгваме, Дани. Добре. Айде. До скоро. Ще се видим след малко. Да. Айде. Здравейте! Аз съм Катя Русева. Много ми е приятно, госпожа Русева. Запознайте се с нашата героиня Даниелка. Здравей! Аз съм госпожа Катя Русева. Аз съм Дани. Много си хубава. Благодаря. Може ли да влезем в Разбира се. училището, Да, за да си заповядайте. поговорим и най-вече да направите съобщението на Даниелка? Дани, харесва ли ти тук? Да. А знаеш ли къде се намираме? Не. Аз искам
погледнеш сега госпожа Русева, защото тя има да ти съобщи нещо важно, нещо вълнуващо и надявам се много приятно като новина за теб. Аз много обичам да съобщавам хубави неща и добри новини, а и всеки обича да чува добри новини. Нали така? Да. И ти. Особено децата. Аз искам да ти съобщя, че разговарях с Наталия и взехме едно категорично и много приятно решение. Ти да станеш ученичка в нашето училище. Добре дошла. Ей, Дани, сладка Дани. Радваш ли се? Да. Очакваш ли нещо такова да се случи? Очакваше? Откакто дойдохме тук или в последните 10 дни, откакто си ги... Като съм гледал вашето предаване, знам, че също слушат много чудеса. Това като чудо ли ти изглежда? Най-добрата новина е, че тук учат много дружелюбни, много усмихнати и добронамерени деца и мисля, че ще намериш много нови приятели. Просто съм убедена в това. Госпожо Русева, училището е в квартал Железник. Дани живее в 3 чучура север. Как ще преодоляваме това разстояние? Ние осигуряваме транспорт на учениците. Ние ще я вземаме от дома и ще я връщаме пак там. С наш автобус. При условие, че прекарват времето от 8 сутринта до 5 след обяд, това означава, че и някакво хранене е включено Разбира в се. програмата. В програмата, в деня са включени 2 големи междучаси, в които са осигурени 2 закуски и обяд, който се приготвя тук в собствена кухня. Доволна ли си? Да. А не ти ли е любопитно да надникнеш в класната стая, да видиш децата? На мен ми е много любопитно. Също и на мен. Айде да видим. На мен Може ли? повече. Повече, може, разбира се. Мерси. Здравейте, деца! Здравейте! Щастливи ли сте в това училище? Да! Хубаво ли е тук? Да! Деца, ние сме довели Даниела, която може би още от следващата седмица ще започне да учи тук. Надявам се да намери много приятели. Добре дошла, Даниела. Благодаря. Виж колко са гостоприемни. Надявам се да се сприятелите и ви стискам палци. Виждам, че имате много сериозна работа. Извинявайте, че прекъснахме учебния ви час. Добре, какво ще кажем сега? Довиждане на всички. Довиждане. Благодаря ви за гостоприемството. Лека работа. Госпожо Русева, наистина много ви благодаря. За мен беше удоволствие да се запознаем. Желая ви успешна работа, а на теб много приятели в новото училище и повече шестички. Сега остава да кажем на тата. Искаш ли да тръгваме? Да. Довиждане, всичко добро. Благодаря ви отново. Благодаря и ще я чакам в понеделник. Всичко хубаво. Благодаря ви. И на вас. След малко в Предай нататък. Отидахме в едно училище и там вече ще уча в него. Тарам! Та-дам! Щастлива ли си? Да. Чукай. Дай му малко време, не бързай. Здрасти! Имам доста да ти разкажа, мама. Чакай. Сега ще му разкажеш. Спокойно. Айде сега. Можеш да разказваш нататък какво се случи. Така, отидахме в едно училище и там вече ще уча в него. Тарам! Та-дам! Разбира се. Видях се с директора, с учениците, които аз ще уча, с госпожата. Става дума за едно частно училище в квартал Железник.
което обаче разполага със собствен транспорт. Има следобедна занималня до 5 часа след обяд. Освен това, ангажимента, който поеха хората от училището... обяда плащани ли са? Нищо няма да плащате. Нищо няма да плащате. Всичко е включено в този жест, който правят към вас хората от училището. Най-хубавата новина за мен лично беше, че те поеха ангажимент за 5 години напред, до завършване на 7-ми клас. Би трябва да се радваш. Както аз се зарадвах. Той май се радва. Казах ти, че ще се радва с 100%. Между другото, специално попитах директорката Катя Русева дали в училището има условия за хора в неравностойно положение. Абсолютно, то е нова сграда, строена по стандартите на Европа, така че ще имаш достъп до всички етажи на училището, винаги когато пожелаеш. Даниела иска да учи там от понеделник. Тоест имаш 2 дни да организираш изтеглянето на документите от старото Може от утре училище да започна да уча. и постъпването там. Димитър, успяхме ли да ви направим щастливи? Много и то. Аз много се радвам, че ви доставихме радост, но за да дойде в живота ви, както знаете, някой ни е потърсил. Кой изпрати предай нататък в живота ви, може да разберете сега. За съжаление, човека, който ни потърси, за да ви помогнем, не е в Стара Загора, но пък вече е на линията и може да се видим в скайп. Искаш ли да се приближим към компютъра? Дани, ще дойдеш ли и ти? Айде да видим. Ето кой. Веси. Изумени. Стигна до вас. Дано ще се подобрят с нещо условията на живота. Веси, ще ни кажете ли с няколко думи как се запознахте? Ами как се запознах? Стана случайно в един сайт за игри по интернет. Чрез мои други близки, се включиха на един конферентен разговор и после разбрах, за неговите неща, видяхме се. Вие в Испания ли бяхте, когато се запознахте? Да. Аз съм имала сестра инвалид и знам, че много не се обръща внимание на тези хора в България. И сравнявайки отношението на хората в Испания и че във всяка фирма има работа за хора с увреждане, че навсякъде има рампи, навсякъде има какво ли не, просто нямам думи, не знам какво да кажа. Толкова много съм ви благодарна на вас за това, че сте стигнали до тях, че не знам, нямам думи. Често ви казвам, че наистина не знам какво да кажа. Димитър, ти какво би казал на Весето? Веси, искам да ти кажа, че страшно много те обичам и благодаря ти за това, което направи с помощта на предайната. Благодаря ви, Веси, че ни потърсихте. Благодаря ви, че ни направихте част от историята на Димитър и Даниела. Искам финала на тази история да бъде поставен от малката Даниела. Благодаря много за това, което направи за нас. Благодаря ти. Аз не съм направила нищо, аз само написах едно писмо, всичко направи Наталия и нейния екип. Предай нататък. Предай нататък. Ще предам. Нека посрещнем сега Димитър и неговата дъщеричка Даниела. Как си, мила? Добре. Много се радвам да те видя. Много си официална. Здравей. Заповядайте. Добре
дошли в студиото на Предай нататък. Добре заварям. Как пътувахте? Трудно ли ви беше? Добре, горе-долу бил. Някой приятел ви помогна? Да. Да. Аз съм много нетърпелива да науча какво стана. Взехте ли решение, кога Дани тръгва в новото училище? От понеделника там. От понеделника там? Да. Как се организираха толкова бързо нещата? Отидах и говорих с директора лично. И се съгласи човек. Чудесно. Дани, много си хубава. Благодаря. Сияеш. А какво е това, което държиш в ръцете си? Картина. За теб. Наистина ли? Да. Много мило. Ще ми я дадеш ли? Да. Благодаря ти. Много е красива. Защо реши да ми донесеш подарък, Дани? За спомен? Да. За да не те забравям. Да. Във всички случаи ще се виждаме и от тук нататък. Аз много държа да си много старателна в новото училище, защото за теб това е един голям шанс. Там ще учиш много активно английски. Знам, че до сега не си наблягала много на езиците. Много те моля да бъдеш старателна, защото тата има достатъчно трудности в ежедневието и без грижите за твоето образование. Искам ти да си отговорен и голям човек, който не му създава никакви неприятности и никакви грижи. Само радости. Може ли? Да. Обещаваш ли? Да. Успяхте ли да се похвалите на ваши приятели за жеста на хората от Лондон към вас? Да. За което искам да благодаря на всички, на хората от Лондон, на вас, на целия екип и на госпожата, т.е. на директорката на Дани. Новото училище. Катя Русева. Да, тук е моментът да отправим нашите благодарности към приятелите ни Антоанета Бойкова и Димитър Делчев, двойка българи, които живеят и работят в Лондон. Те изпратиха по екипа ни 2300 лева за Димитър и Даниела, пари, които покриват едногодишния наем за жилището на нашите герои. Благодарим ви от сърце! Специални благодарности и на целия екип на частно училище Елин Пелин в град Стара Загора и лично на директора, госпожа Катя Русева, за това, че поеха ангажимента да се погрижат за образованието и възпитанието на 9-годишната Даниела от 3 до 7 клас. Благодаря ви от сърце. Вие сте част от нашия екип. Благодаря ви, че ми гостувахте. Предай нататък. Чао, мила!